да обясня себе си преди и себе си сега, затова може ли да ви помоля да се обърнете с гръб към мен? Защото аз преди бях много затворен и стеснителен човек. Беше ме страх от хората и какво ще си помислят за мен. Чувствах се жалка постоянно и незначителна и безболезна и затъвах се повече в това. Обаче идва един момент, когато осъзнах, че вече съм абсолютно на дъното и това е най-хубавото нещо, колкото и да е парадоксално. Защото тогава, когато мислиш, че вече няма как да стане по-зле, спира да те е страх и започваш да вървиш напред. И сега може да се обърнете. Идеята е, че ще правим крачка, в която аз ще обяснявам част от себе си. И тогава ще показвам фотоална снимка, която има свързани с нея. Пускаш. Добре. Ще правим крачка на сам. Аз съм Дея, на 18 години съм. За мен най-важните неща са семейството и приятелите. Това съм аз, обичам животни, фотография, танци и изкуство. Обичам всяко изкуство. Театър, пеене, танци, рисуване, какво се сетите, но съм добра само в едно. Танци. Обичам да рисувам, не мога да рисувам, обичам да пея, не мога да пея. Тук също е един. Обичам да иронизирам приятелите си, същевременно и себе си и обичам да ги снимам и да правя забавни клипчета с тях. Това е едно от приключенията ми на палатки. Спуснахме динята по хълма, гонихме я и да, Джинио. Просто казано, си представете, е така цялата тази сграда с всички зали. Обаче, във всяка една зала има по един или двама човека. И те са от нас, като артисти. И ние сме в определени роли и играем едно и също представление. Публиката влиза, например, вратата и започва да движи един по един обаче публиката, не цялото всички живи. Един по един или в малки групички, като максимално по 5 човека. И движи от едно пространство, след това минава от друга зала, след това в трета, качва се по стълбите, минава тази и накрая излиза. И за тях, това е като мини лабиринт. Нали? За тях представлението продължава да речем един час. За нас, артистите вътре, да речем за 25 човека, може да е към 2 до 3 часа по-скоро. Нали? Тоест, но нашата интеракция и нашата сцена вътре, в която ние участваме, може да има продължение, както сега правихме. 3, 5, 7. И непрекъснато повтаряме, нали, това е едно нещо. Обаче, срещата с публиката и зрителя е уникална и винаги различна и нова. Защото той ни е като партньор в това, което правим. Той не седи и само наблюдава, той все пак е вкаран в някаква игра, нали, с нас, както и сега, или е поставен в определена ситуация, като тя му е кодирана още преди това или става му ясно, влизайки при нас, какво трябва да правим. Нали? Тоест има някаква игра.
нещата, които правихме днес, както всяка игра, нали, е възможно да се превърне в сетивно преживяване. И аз се надявам, че утре ще стигнем и до това и да видим как нашите лични истории могат да се превърнат и в сетивно преживяване. Добре, хората, ще се опитам да отговоря на вашите очаквани желания. Но, също така, понеже сме една група, и принципно е, че част от очакванията ни и желанията ни зависят от нас самите. Тоест, някакво като поставяне на посока, нали, за всеки един от нас, какво търси, какво иска, но и като готовност да го случи или да го дам. Нали? Тоест да го споделя, да бъда, нали? Да получа, да поема, да бъда.